Добре дошли в първи епизод на хелткаста на Холиста Толкс. Аз съм доктор Галя Манчева. Името на днешния ни епизод е цялостен подход към здравето през всички сезони. А наш първи гост е доктор Валери Шакола. Лекар, изследовател на цялостния подход към здравето, иглотерапевт и създател на курса Здравето през всички сезони. Доктор Шакола, изключително много благодаря, че прие поканата ми да бъдеш наш първи гост. Добре дошъл! Добре заварила, благодаря. Аз съм доктор Валерий Шакола, лекар-иглотерапевт. Моята работа вече над 30 години да помагам на хора с болки в гърба, кръста, главоболие, депресии, стерилитет и други заболявания, чрез методи на иглотерапия, позитивна психотерапия и практики цигун. Какво е твоето разбиране за цялостен подход към здравето? Човек, който има болки в гърба, идва да лекува болки в гърба. Това е логично, естествено, но, както се оказва, не е достатъчно. Тоест, една болка или едно страдание може да бъде провокирано от други някакви процеси в организма или в психика, от преживявания и недостатъчно боли стомах, лекуваме стомаха. Затова цялостен подход, това е когато се отнасяме първо към човека, като една сложна личност, която има не само физическо тяло и биохимия, която има преживявания, която има определен начин на живот, определен мироглед. И така че цялостен подход, той включва живота. Затова веднага ще превключа към Древен Китай. Затова в Древен Китай има такова понятие яншен, отглеждане на живота. Тоест цигун, това е когато ние тренираме енергийни практики, упражнения, дихателни техники, а яншен, това е цялостен живот. Тоест не можем да извадим от живота само един стомах или само болния кръст, а трябва да подхождаме по-всеобхватно. Има ключови, както има ключови зони в човешкото тяло и чрез иглотерапия те са разбираеми, описани в древните времена. Пример едната от такива зони е гръбнака. Всички болести зависят от гръбнака, казват китайци. Или такава зона като ПИП, свързана абсолютно тотално с цялото тяло. И следователно диагностика въздействие включва тази зона. Така и в живота също има определени ключови неща. Едното от тях това е поддържане на добри емоции. Добри емоции не означава само положителни емоции. Това е поддържане на хранене, поемане на течности и не просто пиене на еди колко си милилитри вода в денонощие, дали имам желание да пия, дали организма ми иска или просто се налагам. Тоест тук има разлика между западна и източна медицина. И такива ключови точки, т.е. хранене, поемане на течности, емоции, физическа активност, дишането, тази тема, която много често се пренебрегва. Т.е. има определени стълбове, върху които се строи сградата. Тоест съня, храненето, дишането, движението са сред основните стълбове за цялостния подход към здравето на хората. Съгласен ли си с това? И нашите преживявания всъщност е трудно да се каже кой стои на първо място. Ако сме много положителни, реално и с добри преживявания, но не се храним здравословно, няма да е здрава сградата. Да, емоциите със сигурност имат значение. Сега искам да те върна малко на темата с пиенето на вода. Попадала ми информация, че в Китай се пие вода в точно определено време. Какво е твоето мнение по този въпрос? Увлажняване на организма желателно
да минава през целия ден и вода желателно да се пие в малки дози. Тоест, не изпиваме голямо количество наведнъж, не правим един такъв негативен воден удар по организма, а изпиваме по една малка чашка често. На времето обърнах внимание как пият чай в Турция. Пият в много малки чашки, които приличат на лале. И попитах приятеля защо пиеш толкова. Няма ли да вземеш една чаша 250 мл, един термос и няма нужда постоянно да наливаш чай в малките чашки. Но каза, така е много по-приятно, такава е традиция. И след години четох вече статии, че всъщност желателно в малки дози и често. И другото, ако нямаме желание за вода, но достатъчно пием вода, все едно това е симптом. Тоест това вече показва, че организма има някакви, може би не проблеми, но трябва да се обърне внимание. А какво мислиш за пиенето на вода на гладно? Да, топла Нещо вода, да предлагам. специално а, дори тези, които ходили в Китай по работа, пациенти ми разказват как на строежа работници ходят с малки термоси и пият постоянно топла вода. Има автомати за топла вода, която да се пие. Тоест, това се прави, за да се пести енергия. Едната от идеите в китайска не само медицина, но и в китайско яншен, отглеждане на живота, т.е. здравословно поддържане на всичките сфери на живота, това е пазене на енергия и по възможност трупане на енергия. Тъй като с годините идват определени години, когато организма почва лесно да губи енергия и много е важно, неважно на каква възраст сме, да сме енергични. И точно топлата вода, да, тук откриване на топлата вода е много важно. Като категорично вредно всички студени неща да консумираме. Т.е. това, което изваждаме от хладилника, трябва да минава по-често да се обработва топлинно. Това, което сподели ти е много интересно. Това, което ми прави впечатление, че все още в много държави, в много култури е популярно това да се пие вода от хладилника и студена вода, да се добавя допълнително лед и така да се приема водата през целия ден. Всъщност ти казваш точно обратното, че е полезно да се пие вода, при това затоплена, през целия ден. Смятам, че това е една много интересна и полезна информация. Ти направи препратка към следващата ни тема, а именно темата с жизнената енергия и с нейното значение за нашето развитие, за нашия живот и мястото й в цялостния подход към здравето. Защо темата за жизнената енергия е толкова важна? В основа на повечето заболявания в китайска медицина, така се смята, стои недостиг на енергия. Естествено, блокажите, естествено, болестотворни фактори, като студ, горещина, сухота и другите са вредни или опасни за организма, но недостиг на енергия, липса на тази вътрешна пълнота ни прави уязвими, слаби и все едно отваряме врати за болести. Било то външни вируси, грипове, елементарни, или някакви вътрешни заболявания. Тоест чувството и реалното наличие на енергия в организма ни прави добри защитни сили. Да кажем имунитет, тази дума. Защитни сили, които ни позволяват да не допуснем някаква сериозна промяна в организма. Затова на първо място слагаме количество енергия. Какви лесни практики можем да дадем на нашите зрители, така че бързо и лесно да се зареждат с енергия през целия ден? Да, качество и количество тук вървят заедно. А, Да. м, да ги сложим на първо място и трите неща. Едното от тях това е добър сън.
Затова много е важно какво правим при делягане. Има специални дихателни техники, които ни помагат да се наспим добре. Има автогенна тренировка, шавасана, различни техники за релаксация в китайски цигун, които също ни помагат да привключим от всекидневната лудница към блаженство на сладкия сън. Точно когато ние заспиваме, а, да, ще кажа естествено практическо нещо, когато заспиваме доволни от себе си, тогава реално привключваме към добър сън и добро самовъзстановяване. Ако заспивайки мислим за проблеми, ако заспивайки мислим за това какво не сме успели или какво още трябва да направим, ние заспиваме с напрежение и има вероятност от това, че това напрежение ще продължи в съня. Другото, това е здравословно хранене, което нито по-скъпо, нито чак толкова сложно, за да се храним здравословно, и добра почивка. Точно тези оазиси, в които влизаме, за да се възстановим. Добра почивка, т.е. когато ние се занимаваме с любими неща, с желателно двигателна активност, със своето любимо хобби. Т.е. връщаме част от живота си. Връщам част от живота си, като се занимавам с хоби. Това е едно много интересно твърдение. Мога ли да те помоля да го развиеш още малко? Любимо хобби. Т.е. това всъщност, имаме, а, ако имаме шанс, може би, или ако успяхме да изработим този шанс да работим това, което обичаме, това е много голяма степен ни помага да останем здрави, продуктивни през целия си живот. Ако това не се случи по някаква причина, ако човек отива и на едно място заработва пари, той би трябвало да има друго място, там където се реализира вътрешно. Тоест всеки от нас се ражда с определена мисия, с определено качество. И сме щастливи и здрави, ако развиваме точно това, с което сме родени. И ако това не съвпада с нашата професия, би трябвало да имаме едни оазис, може би добра дума за това, там където ние се реализираме. Тоест една почивка, това е не просто лежание на плажа, да кажем, или някаква разходка, това е също може да бъде активно занятие. А по какво ще познаем? Ще познаем по чувство на дълбоко вътрешно удовлетворение от това, което правим. Тоест, хобито трябва да ни развива и да ни обогатява, а не да ни деградира. Нали така? Да, и можем да направим един акцент. Не просто удоволствие, не добро, не токсично удоволствие, защото има псевдоудоволствия, които са токсични, а лично свое. Тоест, това е изкуството да го откриеш и да го практикуваш. Тоест, хобби, това не е забавление. Виж как интересно, има игри за малки деца, има игри за деца, за юноши. Тези игри, които развиват. Тоест детето играе и отработва определени качества и това му доставя страхотно удоволствие. И има развлечения, които нарушават когнитивни функции или казано на един по-обикновен език, затъпяват и деградират, звучи страшно, но деца. Да. Затова има хобита и игри, които ни помагат да приоткрием себе си, да станем по-силни, по-умни, по-добри и естествено обратното. Така винаги има още една страна. Хобито трябва да бъде, да протича с удоволствие и да ни помага да станем по-добри, по-интересни, по-здрави.
Едното от хобби може да бъде, тук ще правя реверанс в посока на сутрешна гимнастика и занятия с йога, цигун и подобни занятия със себе си. Това е едно хобби, това е едно пътешествие навътре, където човек може да се забавлява и да печели, да прави добра инвестиция в себе си. В рамките на разговора ни ти споменаваш дишането, а това е една от темите, които много ме вълнува през последните години. В книгите се посочва, че който владее дъха си на практика, той владее всичко. И тук искам да спомена моите впечатления от първия курс при теб, на който аз се записах, а именно дишане през 64 акупунктурни точки, който беше много вълнуващ за мен. А следващия курс, в който се записах, беше насочен към една малко по-сложна техника, дихателна, с която аз на практика, освен така, че успях да се зареда с енергия, успях да се справя с един, да го нарека, здравословен проблем, с който имах предизвикателството да се боря през последните месеци. Сега това, което искам да споделя е, че това, което аз знам за дишането, първоначално като информация, така ми е дадено от семейството, от баща ми, който винаги много е наблягал на това, ние да дишаме здравословно, да дишаме чист въздух, да сме извън на големия град и смог. И именно това беше моята основа, която аз в годините надградих с много дихателни техники. Определено дишането за мен представлява интерес. Това обаче, с което в последните години се справих, и нещо, което много хора така много често ни се налага в днешно време, по-високи нива на стрес, така една малко по-силна токсична среда, в която, въпреки знанията си по медитация, по дишане, на мен ми беше доста трудно да обработвам и да отработвам стреса. И това в даден момент резултира в така нареченото състояние мозъчна мъгла, при което така нямаш услужлива памет, не можеш да се фокусираш, нямаш концентрация. И предвид така моите дела, моите проекти, това ми костваше изключително голямо неудобство. Аз самата проявих търпение да намеря начин, чрез който, чрез цялостния подход към здравето, да се справя с този проблем. Това, което на практика, първото нещо, което успя да ми помогне и което започна да връща фокуса и концентрацията, беше именно тази дихателна техника, която с теб работихме. Така че това е ползата да владеем дъха си и именно да подобряваме здравето си чрез дъха. Можеш да ми кажеш хората, с които ти общуваш, доколко имат така осъзнатостта и търпението да се подложат и да изчакат цялостния подход към здравето им, в това число чрез дишането, да подобрят здравословното си състояние. Сега, дишане и когато се говори за цигун, китайска, така наречена китайска гимнастика цигун, това е вид йога, по-различна от индийската, разбира се. Си понякога наричат цигун, това е дихателни упражнения. Това и не така. И така, защото има дихателни упражнения, както и в индийска йога, които провокират определено състояние. Т.е. трябва да разпалим вътрешния огън, или трябва да се успокоим, или трябва да направим някакво определено въздействие върху дадена част на тялото. Това е един аспект. Той съществува реално, но същевременно в дишането в цигун се подразбира усещане на тези пулсации, тези синусоиди, да, точно пулсации, които имат вътрешни органи, които ние имаме като тяло. Т.е. чувството за това как ние дишаме, но дишаме не с бял дроб, а тялостно. Един пример за дишане, например, нощта и деня, спим и будно състояние. Това е като вдишване, като издишване. И има такива хиляди варианти, които ние се опитваме да чувстваме и да работим с тях. И за това дишането, това подразбира, че ние използваме дишане. Всъщност,
движение на червата, работа на сърцето, това е работа на подсъзнание, на вегетативна нервна система, както и на дишане. Но дишане е едната от вътрешни функции, които ние можем да управляваме съзнателно. Тоест дишането е функция вътрешна, но ние можем да обърнем внимание. Сега, ако обърнем внимание на движение на червата, нищо съществено няма да се промени. Или поне трябва много специални и дълги тренировки, за да се научим да движим червата, което е дълго. И не знам какъв, може би има някакъв смисъл, но така. Но за дишането това е елементарно. Искам, спирам, искам, вдишвам, искам, издишвам. И затова чрез тази функция ние можем, образно казано, да влезем по-навътре в себе си и да произведем тези ефекти, които искаме. Затова и този курс, който беше през лятото с енергийни техники, да, той дава ефект. Ще кажа и за бързината на ефекта. И там използваме дишане, но използваме дишане като на бял дроб функция, така и дишане като вече участие на съзнание, на воля, на промяна към чувствителност към своята енергия. Това е един аспект. Другият аспект това колко бързо се подобряваме. В един прекрасен китайски учебник по цигун, който се нарича "300 въпроса за цигун, китайска медицина, секрети на китайска медицина", в този учебник пише към едните упражнения, че ефект идва много бързо след 5-6 месеца. Вижте какво е интересно. Виж какво Да, интересно разбиране. Ефектът е много бърз след половин година. Сега, да, ако го кажеш на забързан във всекидневие а, човек, който работи, размишлява, бързо мисли, бързо действа, бързо почивки, желателно поскъпи по-далеч с по-сложни, по-екзотични такива, които още повече превъзбуждат психика, вместо да почиват тези хора понякога добавят към стреса си. А, и на това да го кажеш много бързо ще има ефект след половин година. Това не звучи никак сериозно, никак обнадежаващо, но аз бих казал, че това е първият началото на стабилен ефект. Някаква стабилност след половин година. Естествено, когато идва пациент за иглотерапия, се опитваме да получим подобрение, но подобрение и реалната промяна, това е месеца труд. А реалното преборване на проблема, и то не винаги, тук вече не става въпрос за месеца. И това е реално. Така че всички реклами, там изпи някакво чайче и да ти мине артрозата или изящо вахапче и ще станеш здрав, това е, мисля, че своего рода, да кажа какво мисля, това е подигравка с хора, които сами очакват точно и искат точно това магическото хапче, което ще промени днеска нещата. Така че, когато работим, ние работим и както едно растение яншен, отглеждане на живота, отглеждаме градината на здравето си. Не можем да караме един домат да порасне за една седмица. Ако той порасне за една седмица, не бих ял такъв домат. Това е вътре всичко, но не е и природа. Да. Така че да даваме на себе си време, разумно време. Не случайно има терапевти, а има бърза помощ или реанимация. В едните места ние посещаваме, за да ни помогнат да си лекуваме, а в другите неща, те са екстремални, там се мисли и се решава бързо. Там не може да позволим бавно отглеждане на растения. Но хронични състояния, хронични
процеси, така както и нашето и лично израстване, а, то минава през определени преживявания, минава през определени етапи, но би трябвало да даваме време на себе си, за да и да кажем, че след половин годин тренировка се чувствам сериозно по-добре. Чудесно. Много бързо. Да. Ти няколко пъти спомена цигун. Доколкото аз съм запозната, не съвсем детайлно, разбира се, това е комплекс от практики, които именно ни помага да генерираме допълнително жизнена енергия и да я балансираме в тялото си. Не е само цигун, а има и други такива техники, има практики в йога, в тайчи, в България аналог това е паневритмията и българските хора. Но ние много говорим и се стремим към това да постигнем иньян баланс, иньян равновесие в тялото. Какво ще ни кажеш ти за иньян разпределението на енергията и равновесието в нашето тяло? Баланс обикновено се разбира като едно спокойно езеро и такава метафора присъства и в даоски текстове, в будизма, но баланса във всекидневие това е по-скоро точно инь-ян, т.е. това е синусоида, това не е права линия. Ако права линия виждаме на ЕКГ, никак не е добре, по същия начин е в живота. Ако има права линия, т.е. човека равномерно се чувства, т.е. прави едно и също и да кажем се чувства добре, но няма вълнишки, нищо не се случва и няма нови емоции. И това е един доста обезпокоителен момент. Тоест човека прем се страхува от негативни емоции, страхува се от негативни преживявания и се опитва максимално да избягва, т.е. не да решава проблемите, а да избягва да преживява негативното и да поддържа едно и съща скорост, едно и също темпо, едно и също. Всъщност това е един от възможно най-проблемни варианти. Когато няма инь-ян, няма енергия. Когато няма ян през лято и няма ин студ през зимата, тогава природа се обърква и най-вероятно ще има проблеми с реколта. Така по същия начин и в човешкият организъм, когато ние работим активно, би трябвало същата дълбочина да има на почивка. Тоест, ако само работим, а след това почивка ни прилича на работа, само че в друг вариант, и ние не почиваме реално, това претоварва и за това дори има един такъв термин бърнаут, когато човек изгаря от работа, но той изгаря не само защото работи, а защото той не почива, не изключва. Иначе, ако максимално работи и реално почива, тук думата дори не е съвсем уместна максимално почива, защото има не е точно активност, а изключване от активност, от работната активност. Затова инь-ян е важно практически. Това се отнася към всички сфери на живота. Китайци описват инь-ян и основните 10 закона в инь-ян като закони, които обхващат функциониране на цялата Вселена. Ние огладняваме, след това се храним. Ние жадни, след това пием вода. Ако не сме жадни и да кажем организма е достатъчно объркан и не усеща жажда, но просто пием вода, това вече е нарушаване на инь-ян. Ако се храним по часовника и не изпитваме глад, ами храносмилането може би няма да е добро. Или другата крайност, когато влизаме в някакви страшни диети, някакви гладувания и изпитваме постоянен глад, свикваме и объркваме и храносмилането, и психика, и нервната система. Затова ето точно този инь-ян и много интересно в сезоните
тези неща много добре се виждат и в препоръки, които изглеждат малко банални понякога в древни китайски препоръки, но банални, но те са актуални и сега през зимата по-рано лягаме, по-късно ставаме, постепенно променяме се към лято, когато късно лягаме и рано ставаме. Тоест ние, благодарение на сезоните, подстройване към сезоните, живеем в иньяна на природа, в синхрона с природата. И така укрепваме здравето. Значи, за да избегнем състояние като бърнаут, като мозъчна мъгла или други такива вследствие на стреса, който в момента е най-големия бич в нашето съвремие, и ако приемем, че Ян, това е нашата активна дейна част, в която ние работим, действаме и така нататък, в същото време и енергия ние трябва да отделим за Ин, за почивката, за релаксацията, за възстановяването. Правилно ли те разбирам? Да, и в различни сезони ние проявяваме различна активност. А сега искам да те попитам за курса, който реално организираш, здравето през всички сезони. Разкажи ни малко повече за него, за това какво е важно да знаем за жизнената енергия, как той ни помага в тази посока, за инь-ян баланс и въобще за биоритмите и принципите, на които той е основан. Да, постепенно ми се появи идея за такъв курс, тъй като тези аспекти всички описани в китайска медицина, но в китайска медицина те са описани във връзка с определена патология, с определени заболявания и там няма толкова. По принцип, източна медицина, тя е медицина профилактична повече, но медицина все пак, когато човека вече е болен. Така, яншен, когато човека е здрав и поддържа здравето. Или болен, който се връща към здравето. Това е яншен, отглеждане на живота. И има един древен китайски календар, който е на над 2000 години, 2500 години, в който описани сезони, описани малките сезони, които около 2 седмици продължават, периоди с определени качества. Всеки сезон притежава своето качество и според това малко сезонче има определени упражнения, акупунктурни точки, които масажираме, храни, на които да направим акцент и други препоръки, които да спазваме относно пиене на вода или консумация на посочни плодове или обратно избягване на да не се прекалява с водата, защото излишно оводняване в някои сезони ще повлияе негативно върху организма. По същия начин за съня, както вече казах, през зимата, например, през цялата зима, когато по-малко слънце, да кажем зимите в България вече без особени виелици, но все пак там присъства недостиг на слънце, т.е. психика, тя се потиска от това. И затова по-дълъг сън ни балансира. В този древен календар се използват много препоръки за хранене. Да кажем, през зимата консумираме черни храни. На пръв поглед изглежда пълна екзотика да консумираме черна храна. Нали? Като на Хелоуин някои там фенове на Хелоуин консумират черни храни, боядисани в черно. Нищо общо. Черни храни, черен растителен пигмент, храни, които са лилави, сини и черни, се отнасят в Китай към черните храни и се оказва, че този пигмент растителен с тези цветове има конкретно въздействие, подобряващо имунитета, има научни статии, това всичко е доказано и вижте как една препоръка преди 2000 години ящи черни храни през зимата и съвременни научни изследвания понякога продължавам да се изненадвам как точно се припокриват. И в различни сфери има различни игри, има различни ритуали според сезони, които ни помагат
Например, пролетно равноденствие, това е поставяне на кокоши яйца вертикално, се взимат 5-6 дневни яйца, се слагат на абсолютно равна повърхност и правим опити да ги поставим вертикално. Това е детска игра, това е забава за възрастни. Точно в този сезон, който е на пролетно равноденствие. Равноденствие, ние търсим баланса. Вижте, такива дребни нюанси на пръв поглед, забавни, приятни, и ритуали, и всичко това се сплита в едно определено отношение и към живота. Курса вече продължава към година и половина и повече, мисля, че да. И лично за мен интересно, въпреки че винаги уважава храната, нечии ръце я създават, храна. Въпреки част от храната, нали, от магазина не става за ядене, тя е токсична с хранителна химия, с технологии определени, но по принцип храна това е нечий труд, това е благодарение на което сме живи, това е основен, единствен източник на енергия. И а, това отношение към храната ми е от детски години, така съм възпитан, благодарение на родители. Но в този курс аз изведнъж забелязах, че по-внимателно се вглеждам в храната. Това за мен беше едно откритие. По различен начин усещаш, по различен начин се отнасяш и към себе си. Наблюдавайки различни сезони, чувствайки ги, имаш различно чувство на природа. Тоест, аз мисля, че това е реална връзка с природа. Когато я чувстваш, не когато мислиш или говориш за нея, и дори стихове там за есенната луна в японско хайко, би трябвало да ти помогнат да почувстваш тази луна и тази есен. Ако няма вътрешно чувство, сори, най-вероятно не си се включил в природа, а си включил в някакво рационално мислене. Значи, реално, когато вече имаме знанието от този курс, ние живеем в ритъм с природата. Какви са хората, които реално посещават този курс? Дали са хора, които вече имат конкретни здравословни проблеми, или пък са хора, които искат да направят превенция, искат да надградят знанията си, свързани с цялостния подход към здравето, да овладеят по-сложни техники, които да им помагат да не просто да съществуват, а да живеят осъзнато и пълноценно. Сега, тези хора, които идват за укрепване на здравето. Лечение на заболявания, това е едно, а другото е да укрепнеш, за да станеш здрав, е друго. И тук, когато говорим за живота, бих добавил още една дума. Това е реално да живеем, т.е. не да живеем в главата си, не да живеем дори извън главата си, някъде в работа, в някакви гонения на някакви амбиции, в които няма лошо в амбиция. Проблемът е в размера и в мястото. Тоест, ако тя заема 100% от мястото на живота на човека, мисля, че това е сериозен проблем. Или отнема тялото време, или отнема всичките мисли, емоции и чувства, тогава е проблем. Така че пълноценен живот, това е и чувството на живота. Това не може да бъде заместено. Пример, ако човека е гладен, колкото и да не му даваме вода, няма да остане доволен. Организма няма да понесе това. Тоест, ако имаме нужда от нещо, ако имаме нужда събота, неделя, ако сме зрителен тип, в психология, нали, описани различни типове, ако човек е зрителен тип и събота, неделя той не гледа зелените листа, зелените борчета, с нищо не можем да го заместим. Така че в живота не можем да заместваме и тези хора, които смятат, че нямат време за себе си, че нещо друго е по-важно. Окей, какво да им кажа? Нищо. Нищо. Най-вероятно не би трябвало
Казвам нещо винаги, понякога нищо. Човека е заед, а човек има съвсем друг мироглед. Ами, окей, може би жалко, че понякога не можем да помогнем, защото не можеш да пъхнеш кръгла пръчка в квадратна дупка. Нали? Това е от детските тези игри. Нали? Тоест трябва да има човек би трябвало да се замисли всъщност какво става, защо доволен ли съм от живота си, добре ли се чувствам, реално ли добре се чувствам или това е превъзбуда от няколко кафета и от... Не говоря за енергийни напитки, разбира се. Ами, как се чувствам аз и изобщо живея ли аз? Това е... Стигнахме до екзистенциални въпроси, но те са много практично нещо. Как живея, какво правя, къде отивам? И тези въпроси обикновено се появяват, нормално те да се появяват след около 40 годишна възраст, когато енергия по чакрите се изкачва към горните, те повече се включват и човека почва да осъзнава всъщност какво става. А, Затова хора, които идват, те идват да станат по-здрави, по-различно се отнасят към здравето си. И аз лично приветствам това отношение. Дори да ходят не на моя курс, да ходят в съседния там в салон по йога или още някъде, човека прави нещо много сериозно. А, той въздейства върху себе си, т.е. той е шефа на себе си в някаква степен. Или някакъв начинаещ шеф на себе си, а не нещо друго да му определя състояние. Тук също е един много интересен момент. И така, наближаваме есента. Според някои китайски класификации вече почваме да закачаме есента. Виждаме, че и въздухът тук там става по-хладен. Има ветрец, който е по-приятен от тези жеги. Температури малко почват да се променят. Есента почва леко да се прокрадва. Есен е период на укрепване на бял дроб. Бял дроб е чувствителен. И тук още в древен китайски календар и в сезоните има и в живота има едно важно нещо – подготовка. Когато ние укрепваме здравето на бял дроб есента, най-вероятно през зимата ще имаме повече здраве, по-устойчиви, по-здрав имунитет и следващия сезон, пролетта, по-малко ще боледуваме, ако реално укрепихме здравето. Когато през зимата укрепваме здравето, по-малко боледуваме и пролетта, и лятото. Тоест, подготовка в единия сезон води към укрепване на здравето в следващи сезони. Това, което може да звучи малко странно или мистично, но това е жива логика. Ние се подготвяме. Ние се подготвяме, укрепваме нещо. Естествено, това нещо продължава да работи, когато е укрепено. Има една много добра, няма как да минем без китайски поговорки, разбира се. Който се подготвя към битка, се подготвя към победата. Който не се подготвя към битка, се подготвя към поражение. А, Мисля, че е така. Препоръчвам да се подготвяме, т.е. да подготвяме себе си реално, за да сме добре и нататък. Това е естествено. С това завърши първата част на хелткаста Холиста Talks. Очаквам в следващата му част. До скоро!